Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Успешно и с една извършена проверка от Изпълнителна агенция по горите е приключила пролетната таксация на дивеча в ловно-стопанските полета на територията на община Петрич. Това представлява таксационен лис. Ето е на дружинка кулата. Значи тук са описани какво е прогонено. Ето тук. Това е главно за тук за сърната, а тук това е за дивия заек и тук вече тия другите лисици, чакали, свраки, друго, трето, вълци. И това всичко се качва в системата на Изпълнителната агенция по горите. В преброяването на терен се включват всички 12 ловни дружинки. Всяка попълва специален таксационен лист, образец и нанася преброеният дивеч, уточни секретарят на ловното дружество Георги Клюнтов. Какво може да отчетеме? Забелязва се, за радост, така увеличение популацията на дивия заек. Състоянието на другия вид дивеч, главно едрия вид дивеч, сърна и дива свиня, там вече таксацията го уточняваме главно от наблюденията, които се водят по време на отстрел, по време на лов на дивата свиня. Тогава попълвахме едни формуляри, на които отчитахме колко прасета са видени, ако е възможно да се разделят по пол, по възраст. И въз основа на тях вече се прави едно обобщение и се дават резултатите за пролетна таксация. За отбелязване е, че пролетната таксация така показва, и както и по време на отстрел, че дивата свиня в момента спрямо бройките, които трябва да има на 100 хектара ловна площ, са горе-доле към нормалния запас и малко под нормалния. Във връзка с африканската чума имаме указания да се сведе до 0,3 цяло, значи на 100 хектара да останат 3 прасета. Защото като се регулират бройките, по-малка численост, вероятността да заболеят от африканска чума е по-малка, да пламне заразата. Друго, което така не буди тревога при пролетната таксация и при ловуването на индивидуален лов на прелетен и водоплаващ дивеч, забелязва се увеличение бройките на чакала, което не е много добре, защото той нанася големи щети на дребния дивеч, главно на заека, на ярбиците, на фазана, на киклика. Ловното дружество в Петрич ще закупи за разселване през тази година 400 броя ярбици и ще получи като дарение още 200 броя. Дивечът ще бъде на 90-дневна възраст. Предвижда се разселване и на див заек, както и на пастърва във високопланинските реки на Беласица и Огражден. Ловното дружество продължава и борбата с хищниците, като се издават само разрешителни за индивидуален отстрел, уточни секретарят Георги Клюнтов. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.